Това е политически момент, обаче в момента, понеже наркотиците вече губят пазара, в момента оръжието е на по-преден план. Има интереси. Всичкото е до интереси. България беше шеста света по продажба на оръжие, смисъл в времената, когато беше 85 и 9 година. Бяхме на второ место по синтетични наркотици. В момента ни останаха проституцията и наркотиците. Трябва да се намеша света. Той няма намерение да се намеша в тази цялата работа. Ако зависи от мен, бих събрал някакъв протест да направим, примерно. Или с някакви средства, да знам. Не мога да определя сега как. Решение. Не. Сериозно решение. Иначе няма да стане. Може би отново големите сили, не знам. Русия трябва да помогне. Мисля, че ще има успех. Америка също. Не съм толкова компетентен, че да... За мен е малко изкуствено създадено от световните сили, за да има по някакъв начин да се продава това, което не е позволено. Там е пълно с полумаймуни, евреи и арабите. Може би трябва да се образоват малко и така нататък, за да си го решат сами. За мен това е политически въпрос. Играят интереси. И това може би причината за тази варварска акция срещу безсилни хора. И американците, кой? И Европейския съюз. ООН, НАТО, трябва да се намесят там, като в Афганистан как стана, да направят война, всички управляващи да ги свалят, както е било Втората световна война. Печелят великите сили Втората световна война, Западна Германия взимат американците и става сега, как е Германия сега. Източна Германия взимат руснаците, и става Източна Германия бедна. Значи никакви Руси, никакви такива, американците, това е. Ими би трябвало всички такива демократични сили световни да им помогнат. НАТО, Европейски съюз, Америка, всички да намерят общо решение. Има ООН, НАТО, има си различни... Така смятам. Мисля, че като цяло първо те трябва сами да си помогнат, за да им помогне някой друг. Не може просто отвънка е така някой да тръгне да помага, защото всеки търси някаква цел с тази помощ.